По време на инспекцията, изпълнителният директор на Булгартрансгаз Владимир Малинов информира министър-председателя за напредъка по строителството на проекта. Към настоящия момент са заварени 423 км тръби от общо 462 км. Малинов отбеляза, че над 78 археологически обекта са открити по цялото трасе на Балкански поток, за чието запазване са осигурени 22 милиона лева. Премиерът Борисов изрази специална благодарност към археолозите за бързата им работа, която позволява довършването на строежа на газопреносната мрежа. По време на инспекцията, изпълнителният директор на Булгартрансгаз докладва на премиера Борисов, че аварията на газопровода с Гърция вече отстранена и е възобновено подаването на природен газ към южната ни съседка. Проектът за разширението на газопреносната инфраструктура Балкански поток е приоритет на българското правителство. С неговата реализация се цели повишаване сигурността на доставки на природен газ от различни източници, засилване на конкуренцията и прозрачността на пазара с природен газ, което от своя страна да окаже позитивен ефект върху потребителите на природния газ.